Среща в президентството за безредиците по време на протеста в сряда. Държавният глава попита шефовете на службите за сигурност кой е допуснал провокатори на площада. Има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани? Кой ги е изпратил? В третия си работен ден след ваканцията парламентът не заработи. Няма кворум. Няма да заседаваме днес, колеги. 14-годишно момче от Добрич катастрофира със служебния автомобил на баща си. Двама негови приятели загинаха, други двама са ранени. Това са късните новини, посветил нас в петък, 4 септември. Добър вечер. 58-ми ден на протести срещу правителството и главния прокурор в центъра на София и детски играчки като символ на случващото се там. Александър Марков следи ситуацията на площад Независимост. Добър вечер, Сашо. Има ли нови блокади? Да, здравейте. На 58-та антиправителствена вечер блокадата на Ларгото, палатките, шатрите, които бяха раздигнати от полицията преди няколко дни, отново бяха вдигнати. Малко след 22 часа протестиращите вдигнаха ето тези три шатри и три палатки, които бяха отново построени за разпънати простета за по-малко от 15 на минути. Те ще останат за постоянно тук, а не както блокадата, която беше снощи на Орлов мост, вдигната минути след като беше създадена. И днес, за 58 пореден ден, недоволното от управлението на премиера поискаха оставката на правителството, на главния прокурор и провеждането на предсрочни избори. Както ти каза, символ на днешния протест станаха детските играчки заради случилото се в голяма верига магазини за детски играчки. Знаете, там 4 държавни институции влязоха на проверка часове след като нейния изпълнителен директор публикува гневно писмо срещу полицията, която е обгазила неговия син. Как премина днешния протест тук в центъра на София, където движението в момента е блокирано? Вижте в следващия репортаж. С думите "Нас не ни е страх", организаторите на протеста дадоха началото на днешната демонстрация на традиционното им място – триъгълника на властта. Точно там протестиращите разпънаха отново палатки. Блокадите винаги са били, те не просто се връщат, те се връщат физически. За съзнанието на хората тук те са си. Призовахме опозиционните партии да напуснат парламента, за да го делегитимират, така или иначе. Връщаме си градовете и продължаваме напред. Символът на протеста днес – играчки. Причината – проверки в верига за детски стоки, след като шефът и критикува полицейските действия на протеста. Данъчни и полиция влязоха в офисите на Хиполенд. Това потвърдиха за БНТ от МВР и НАП. В писмо, изпратено до медиите днес, се казва, че 14 представители на 4 държавни институции са отишли на проверка във фирмата. С ирония, изпълнителният директор на компанията изразява убеденост, че тези изненадващи проверки, организирани в един и същи ден, в един и същи час, нямат нищо общо с отвореното писмо, с което той разказа, че в сряда по време на протеста полицай е напръскал в лицето 17-годишния му син. От МВР съобщиха, че екипи на Икономическа полиция и НАП са извършили проверка в складове на голяма верига за детски стоки. Действията са за противодействие на некоректни търговски практики и закононарушения при внос и търговия с карго стоки. Според Министерството, проверките се планират и извършват на основата на анализ на риска и на предварително постъпили сигнали за некоректни практики. Вътрешният министър е разговарял с управителя на фирмата, като го е уверил, че действията на екипите са законни. Проверката вече е преустановена. В отговор протестиращите раздаваха играчки на полицаите. Бяха на протеста на втори с целия екип. Естествено и веднага дойдоха да ги проверяват от всички инстанции. Моментално на другия ден. Това е толкова елементарно и очевидно. Идеята ми е да не забравяте, че и вие сте родители, дядовци, баби, чичовци, вуйчовци или кой какъвто е. Има много деца в тази държава и те са и вашите. Държавните органи трябва да действат по един и същи начин спрямо всички и не по подобен повод. Шествие до Орлов мост тази вечер не се проведе.
Това, което трябва да кажем е, че на 10 септември, следващия четвъртък от 8 часа, протестиращите обявиха Велико народно въстание 2, по примера на първото, което се проведе тази сряда. Към момента движението по Царов Свободител тук в района е блокирано, по Дондуков се осъществява нормално. Орлов мост също е блокиран от младежи с колела, които са на самия Орлов мост. Това е обстановката тук към момента. Сашо, благодаря ти, Александър Марков, за поредната протестна вечер. А заради ескалацията на напрежението по време на протеста на 2 септември, президентът покани на среща шефовете на службите за сигурност. Държавният глава попита кой е допуснал провокатори на площада. Главният секретар на МВР отговори, че органите на реда не могат да ограничават достъпа на хора до протеста. Румен Радев пък посочи, че полицията е упражнила насилие над мирни протестиращи и дори върху журналисти. Отговорът беше, че всеки сигнал се проверява и ако има превишаване на полицейските правомощия, ще има и наказание. На срещата си с шефовете на службите за сигурност, държавният глава постави въпроси, отговорите на които по думите му обществото очаква. Защо бяха допуснати провокатори с опасни средства в триъгълника на властта, чиято сигурност се осигурява от полицията и жандармерията? Защо здравето и живота на полицаите и на гражданите бяха изложени на риск от необезпокоявани за дълго време действия на провокатори и има ли информация кои са тези хора? Били ли са организирани? Кой ги е изпратил? Главният секретар на МВР отговори, че полицията охранява протестите, въпреки че те не са заявени по законовия ред. Обясни още, че когато се правят КПП-та, полицията получава упреци, че ограничава правото на свободно придвижване, както и правото на протест. Освен това, към пространството на протеста можело да се стигне през много места. Според главния секретар, за безредиците на 2 септември са допринесли и многократните призиви на организаторите за радикализация на протестните действия. Полицаите и сутринта, и вечерта, особено вечерта, сутринта, не знам дали е удобно да кажа на какво бяха подложени тук, защото вечерта всички чуваха взривовете и виждаха пораженията по полицаите. Но това, което беше сутринта, да се удрят с българските знамена, да ги бутат отдолу с дървени прътове и с извинение, да ги хващат за слабините. Главният секретар на МВР допълни, че основната задача на полицията е била да не допусне окървавяване на протеста, да не допусне проникване в сградите на президентството, парламента и Министерския съвет. Защо органите на реда приложиха брутално насилие към граждани, огромна част от която нямат нищо общо с провокаторите? Стои въпроса защо е нанесен побой над журналисти, при положение, че те многократно се легитимират като такива и не провокират с своите действия. Това, че си журналист, не означава, че трябва да чупиш, не означава, че трябва да биеш полицай, не означава, че трябва да извършваш някакви нарушения или престъпления. Нито един журналист не съм видял с такива камери и така, нали, това са ето ги журналистите, камерите, които да снимат там да бъде задържан или да бъде бит. Не съм видял. Ама ако някой притежава журналистическа карта и преди това метне по мене бомба и след това извади журналистическа карта, ми да, ще бъде задържан. Главният секретар отговори, че всички сигнали за превишаване на полицейската сила се проверяват. Сега знам, че той 12 часа е бил на крак и 12 часа са го били по главата с българското знаме, с дървената дръжка или с железните тръби, или растиваха слама, за да стъпат на тях, да я запалят и да бъдат обгорени българските полицаи. Разбирам, че трябва да го замерват с бомби, но само разбрах, че той не трябва да се изпълни задълженията по закон да възстанови обществения ред. Еми, може тогава някой да си е превишил правомощията, ако установим такъв случай и събереме съответните доказателства, той си понесе последствията. Според главния секретар, много повече са пострадалите полицаи. Най-тежко е пострадал униформен, на когото бомбичка е избухнала в скута му. Единият колега казва, сутринта го питах, както си държах щита, така вика бомбата падна на ръката ми отгоре. Окото му е пострадало, не се знаеше дали ще му се възстанови зрението. Какво да му кажа на този служител? Извинявай, колега, ама ти употреби брутална сила. Ти нападна протестиращ. А какво да кажем за тези, които го замеряха с бомбите? Явно се личи и това, че не гледате телевизия. Пролича се, защото ако бяхте гледали телевизия, щяхте да видите кадри с неща,
от които ви трябва да се направите съответните изводи като главен секретар. Директорът на СДВР обясни, че на 2 септември вечерта полицията е предпочела да поеме удара на устрелването и да изчака мирно протестиращите да се оттеглят сами от площада. В момента, в който се обособи една група, бих казал около 700-800 човека, може би по-голяма бройка, изключително агресивни, арогантни, търсещи директен сблъсък с органите на полицията, да предприемаме действия по изтласкването и разцепването им с оглед неутрализирането, за да може да запазим здравето както на полицейските служители, така и на гражданите. Изключително важни от тези действия на МВР и от тук нататък и на органите, и на службите за сигурност и органите за реда като цяло, как ще се развие нашето общество. Дали ще бъде в руслото на демокрацията, или ще тръгнем по някакъв друг път. Хората, българските граждани, трябва да живеят с усещането, че полицията гарантира тяхната сигурност, права и достоинство, а не е орган за репресия върху тях. Част от предизвикалите безредиците вече са задържани, други се установяват от видеозаписи и се издирват. Има образовани разследвания и те ще трябва да установят дали и кой е организирал сблъсъците. Липса на кворум провали третия работен ден от есенната сесия на парламента. БСП и ДПС умишлено не се регистрираха, въпреки направените три опита да се съберат нужните 121 народни представители. Това не се случи. При последното преброяване не се регистрираха само 112 депутати. Първият опит не събра кворум. Втората регистрация беше отменена поради технически проблеми, а системата за гласуване рестартирана. 20 минути по-късно последва трети опит, отново без успех. Няма кворум. Няма да заседаваме днес, колеги. Следващо редовно пленарно заседание, другата сряда, от 9 часа. Както вчера, от БСП бяха в пленарната зала, но не се регистрираха. Корнелия Нинова заяви, че това ще е тактиката на левицата и за напред. Ще се регистрират само когато се обсъждат промените в изборния кодекс. Единствената ни цел тук е да гарантираме машинното гласуване. Управляващите с подкрепата на ВОЛЯ и независимите могат да си осигуряват кворум, така че тази тактика дали ще има резултат? Тъкмо ще дадат още факти за обществото да види истината. Как се осигурява такова мнозинство? На един с концесия, на друг с друго. От ДПС обясниха, че при първия опит да се събере кворум, 12 депутати от групата са се регистрирали. Но като са видели, че от управляващата коалиция отсъстват немалко хора, са решили да не го правят. Решението е само за днес, не е бойкот и за напред. Видяхме, че управляващото мнозинство ги няма. Най-вероятно обикалят министерствата за последно. И когато опозицията е там и се регистрира, а управляващите ги няма, явно не искат да ходят на работа. Като свой допълнителен аргумент, Хамид Хамид цитира премиера. Който винаги е казвал, и аз съм съгласен с него, че кворумът е ангажимент на мнозинството. Депутати от ГЕРБ и Обединените патриоти изразиха учудване, защо точно денят, който е за парламентарен контрол на правителството, опозицията отказа да се регистрира. Би трябвало опозицията именно това да е нейния ден. Крайна сметка, те трябва да контролират правителството. Те явно не искат да контролират правителството. Право на опозицията е да работи както реши, но мисля, че парламент има доста неща да свърши. И политически неотговорно да е подобно поведение. Двама депутати от ВОЛЯ и четирима нечленуващи в парламентарна група също се регистрираха. Мислите ли, че кворума може да се окаже проблем за парламента от тук нататък? Не е сериозно. Да се налага политическа позиция или да се търси разрешение чрез игра с кворум. Изводът е ясен. След днешния ден мнозинството в парламента ще трябва да е по-старателно в осигуряването на кворума. И още малко политика, лидерът на партия ВОЛЯ Веселин Марешки отрече да има връзка между подписването на проекта за нова конституция, предложен от ГЕРБ, и получените концесии за плажа Кабакум Север 2 с решение на Министерския съвет. Подобни подозрения изказа президентът Румен Радев, че в опит да се прокара угодна за статуквото конституция се концесионират плажове, обещават се постове и се раздават пари.
Веселин Марешки отрича, че е променил мнението си и е подписал проекта за конституция, защото е спечелил концесията на плажа Кабакум, а Кабакум стопанисвал от години. Това е един плаж преди 10 години, който съм се настанил на него под наем, и той тогава беше безлюден, необитаем, никой не го искаше и от тогава до сега никой не го иска. На 4 търга сме се явявали от тогава до сега и на 4 търга не се е явявал нито един друг кандидат. Казва още, че тези търгове са правени, когато е бил силна опозиция на ГЕРБ и когато те са искали да събарят постройките му по плажната ивица. Когато така, говорите един... все пак за морал от трибуната на парламента, дали смятате, че е нормално политик с парламентарно представена партия, вие сте лидерът, да притежава концесии? Вие виждате нещо неморално ли? Аз не притежавам концесия за злато и за горева. Взел съм концесия на един плаж, който съм готов още днеска да ви го прехвърля, но никой не го иска. Аз съм, между другото, понеже станаха много кандидатите за плажа, първо ще го предложа на президента. Лидерът на Изправи се БГ Майя Манолова отиде чак до Кабакум, за да коментира действията на Марешки. Беше посрещната си яйца и влезе в пререкания с служители на плажа. Кое е фалшиво? Подписаха ли конституцията? Подписаха ли? Ами, с концесията ли? Заменка! Заменка на конституция срещу концесия. Заменка с държавна територия. Веселин Марешки увери, че той и депутатите му променили решението си и подписали проекта за конституция на управляващите в последния момент, защото избирателите му поискали да не застава зад БСП и ДПС. Президента Радев обяви, че е направил много хубав проект за конституция и че няма кой да му го оцени. Затова аз обявявам, че днеска съм готов пръв да се подпиша под проекта на Радев. Марешки призна, че не е прочел проекта на ГЕРБ преди да го подпише. Чака да влезе за обсъждане. Черен петък. В последния работен ден преди празничните дни в Добрич 14-годишно момче причини катастрофа, в която загинаха двама младежи на 19 години, други двама са ранени. Рано сутринта компанията се качва в служебния автомобил на бащата на непълнолетното момче. Трагичната история разказва Надежда Карапанчева. Катастрофата е станала на прав участък от булеварда. Не е имало други коли, нито пешеходци или каквито и да било пречки по това време на нощта, съобщи окръжният прокурор Радослав Бухчев. Тези, които четиримата са били на задната седялка, са решили да изхвърлят някаква тон колона, отварят вратата в движение, при което водача се оплашва да не изпадне някой и така губи управление. Автомобилът свива вляво, събаря първата мантинела, удря се в уличен стълб в разделителната линия на булеварда, помита втората мантинела и се озовава в насрещното платно за движение. Едната от жертвите загива на място, а другата по пътя към болницата. Две момчета са настанени за лечение. Водачът и спътникът до него са без дръскотина. Пробите за алкохол, които са направени първоначално с дегер, на водача са отрицателни. Взета е кръв, съответно ще бъдат извършени химически експертизи за наличието и на алкохол, и на наркотични вещества. Проби са взети и от шесте момчета. Близки и съседи на един от загиналите младежи не скриват покрусата си от трагедията. Много добри хора, както ги гледат, бедни са, но така съзнателно работят. А това момче, 10 пъти, ако мина, 10 пъти ще поздравя. Направо ми се плаче. Все още не са снети показания от родителите на Руслан как се е добрал до ключовете на колата. Той самият ще бъде поставен под надзор от инспектори в детска педагогическа стая, докато разследването продължава. И голямата балканска тема, Сърбия и Косово се договориха да нормализират икономическите си отношения. Пробивът беше постигнат между сръбския президент и косовския премиер с посредничеството на Съединените щати. Двудневните преговори се проведоха в Белия дом. Споразумението е изцяло икономическо и не включва политически клаузи. В първоначалния вариант присъстваше условието Белград да признае Косово. Сръбският президент категорично отказа да подпише подобно изискване. Имам удоволствието да обявя един истински принос към историята. Сърбия и Косово постигнаха нормализиране на икономическите отношения. Това е много важно за тях. Те работиха за това много, много години, десетилетия. В края на новините отново ще погледнем към протестите в центъра на София, за да ви напомня, че движението през Орлов мост към този час е затворено. Няма как да се мина оттам. Подобна е ситуацията и на Ларгото в триъгълника на властта. Още новини в реално време може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, в мобилното ни приложение и на Facebook страницата на Посвети у нас. Следва спорт с Нора Шопова. Спокойна нощ!